Здравейте отново! В днешното видео да направим един бърз ментален експеримент или мисловно упражнение и да просъждаваме върху това как бихме разпределили едно доста голямо богатство, за което само може да мечтаем в момента, но ако наистина го имахме, какво бихме направили с него? Идеята идва от Дискорд канала, където понякога споделяме твитове на Питър Шиф, Посъждаме как въобще не е в час с биткоин. Някой го гугълна и излезна, че има нетворд от 70 милиона долара. Като това е колко общо му е голямо богатството, не само пари в банка. Той е решил как да се го разпредели. Може в злато, в акции, в имоти, в бизнесите му. И въпросът е как ние щяхме да разпределим тези 70 милиона долара, ако ние ги имахме в момента. Аз ще поразсъждавам за моите неща, които ми дойдоха на ум. Вие може да си помислите за вас и да видим какви изводи накрая може да се направим. На първо място хубаво е да се каже, че това са пари на готово, които са малко като проклятие, защото ние не сме стигнали до тях с труда ни, с работата ни и не ги заслужаваме и има голям шанс да не ги изхарчим или инвестираме много правилно. Примерно за това са хора, които са печелили от тотото или имат голямо наследство или просто им идва някаква голяма награда, която без да се потрудят за нея е възможно да претакат нещата и да тръгнат по грешен път, примерно с наркотици или нещо друго и да се провалят на по-голяма възраст. Но приемаме, че ни идват наистина на готови тези пари и аз си казвам, аз как бих ги разпределил. На първо място бих помислил за, за страховка, да съм подсигурен до живот, да не мисля за пенсии, да не мисля за помощи, да не съм зависим до толкова от правителството. На първо място бих си взел къща в България, няколко килограма злато, заровени около къща или на различни локации, няколко апартамента, които да носят пасивен доход, който въобще на първо време няма да го мисля. Пак казвам, това ми е за страховка, ако всичко друго, което предприема се обърка, да съм си подсигурен. И това са около 3-4 милиона долара, предостатъчни за нещо подобно, да ме подсигурят и да не мисля въобще, че ще тръгна пак от началото някой ден. както примерно съм правил, по-като малък съм бил на студентска бригада, връщал съм се, изхачвал съм всичко, след това почвам отново от нулата и съм се направил изводите, че трябва да се да си мисли повече напред и да се инвестира, да се харчат парите за по-смислени неща, защото после тръгването пак от нулата е много трудно. Веднага след като направя това подсигуряване, което е доста малък процент, 3-4% от 70 милиона, след това доста голямо количество все още остава, започвам пътуване по целия свят. Като няма да има голямо разхищение, но от време на време и ще опитвам и пробвам всичко възможно най-добро, което света предлага за 2023 година вече. Бих от време на време спал в най-скъпите хотели, не постоянно казвам, бих пробвал най-скъпата храна, бих се возил на правия джет, бих си рентвал яхта, Uh, бих uh, посетил много различни локации и цялото това нещо ще е свързано според мен с доста приключения и ще се запише в YouTube канала като дори мога да не се записвам сам, може някой друг да ме снима, някой друг да едитва видеята да я направим всичко професионално, качествено и по този начин да изградя някакъв бранд, който да е свързан с името ми, което идва с много последователи и това нещо ще е някакъв тип онлайн бизнес не физически да... и ще ми носи дори не на пълно пасивен доход, ще ме носи доход от нещата, които харесвам. Защо не физически? Не бих, примерно, стрил фабрика, или хотел, или фитнес, или нещо друго, където, примерно, трябва да следя как се движи работата. Аз искам пълната свобода, която интернет ми дава. Не искам да съм също в нещо физическо, което лесно може да се конфискува или да зависи от юрисдикцията в държавата, в която съм. Държавата може да стане с по-авторитарно правителство, може да има война, може да има съвсем... Uh, непредвидени неща, които да, да ми спънат бизнеса. След това преминавам с цялото това пътуване. Ще е свързано и с нови контакти, трупане на нови контакти и по-добро обкръжение, защото представете си аз ако съм на яхта, uh, или примерно в някаква къща в Дубая или в други красиви точки по света и ще записвам съдържание, ще записвам подкасти, пак професионално студио, професионална техника. Uh, цялото това нещо ще е свързано с нови запознанства, като ще гледам, ще се целя към хора, които имат сходно на моето мислене, които са успешни, които растат в живота, които дори може да са по-богати, по-умни от мене и цялото това ще е хем интересно за мен, хем ще, ще е пак някакъв плюс за мен. След това продължаваме с uh, в зависимост къде ми харесва след пътуванията, още няколко, нали след години, може би, пътуване, още няколко имота, за да имам пак диверсификация, както казах, не само в една физическа точка, да... А, не само в една локация, да са ми всички физически неща, които а, притежавам, защото с тях идват доста рискове. Това не е чак толкова важно, но след като съм се харесал някакви точки по света, защо не да имам и там няколко имота? Пак казвам, говорим за голямо количество а, пари. За сега 70 милиона долара са ми много повече, отколкото на мен са ми нужни и с много по-малко от тях бих имал общо взето всичко, каквото желая в момента, но упражнението в случая, видеото е на базата на тези 70 милиона. Много малък процент бих държал в кеш, защото с кеш идват много проблеми. Къде ще го държа? Пак ли ще го заровя? В банка ли ще го държа? Тази банка, свободно ли във всеки един момент ще мога да оперирам с този кеш? Ако искам да, да преведа няколко милиона от тук до някаква локация, където искам да си купя къща, дали няма да стане с множество пак проверки, чакания, такси? Дали в някой момент... Ако примерно говоря неща, които не са удобни или не си слагам вакцина или някакви други а, правила, които нови възникнат и не ги спазвам, дали този кеш имам доста през цялото време до него, дали пък няма да ми блокират банковия акант. Това са неща които, и рискове, които хората с много голямо богатство спокойно могат да се замислят а, върху тях. Така че за мен е проблематично голямо количество кеш, проблематично също е голямо количество физически, физически каквито и да са неща. И пак основното е недвижими имоти, но въпреки всичко ще имам някаква диверсификация. Ясно е, че няма всичко да е в биткоин. Основното ще са имоти и обикаляне по света и изграждане на този бранд покрай името ми. Пак, както казвам, тук ще ми е фокуса. Безсмислено е според мен да се лежи на някакви туристически места и да си пием само коктейлите и да не правим нищо с живота. Бих си го направил много по-динамичен, много по-интересен, точно обратното на такъв посредствен живот, където да се работи от 8 до 5, това са ми мислите поне в момента. И отиваме пак до биткоин. Не бих имал акции, не са ми интересни. Имоти, злато, не чак толкова и основно, над 50% бих се останал в биткоин, особено на тези цени в момента. С дигането вече на цените за бъдеще, пак казвам, ако греша, аз съм подсигурен вече, не съм all в биткоин. С дигането на цените, както очаквам, че ще стане, вече допълнително мога да диверсифицирам в още имоти. Просто най-смисленото може би нещо след, след биткоин ми се струва да са те. И бих започнал или преди още, от преди това, защото това са много повече пари, отколкото са ми нужни, бих започнал и някаква благотворителност, която ще е в България. Роден съм тук, тук има много какво да се прави за подобряване на средата на живот. Като не съм мислил и върху това трябва да се помисли по-дълго време какво точно може да се направи, но със сигурност бих започнал някаква благотворителност тук. И това е особено когато вече имаме и още повече увличаване на цените, още повече увличаване на богатството, както очаквам да стане. Горе до това са ми мислите, нахвърлях ги набързо. Какъв извод мога да се направя от цялото това нещо? Поне за мен. Вие се нахвърляте вашите неща и се помислете за, за вашия извод. Моя извод е, че всичкото това мога да го правя и в момента, но на много по-малък мащаб. Мога да започна в началото с, а, вместо няколко килограма злато, с няколко монетки. Мога да имам, примерно, един имот под наем, а не а, къща и няколко имота. Мога да започна пътуването с много по-бюджетни екскурзии или почивки в чужбина и да правя това нещо с канала, да има видеа, да има монтиране на първо време. Мога аз да си го монтирам, мога сам да се снимам, вече зависи от доколко ми се излиза от зоната на комфорт да обикалям с селфи стики и пак а, да правя неща, които няма да са толкова интересни, колкото когато съм на яхта или в Private Джет, но пак могат... Много неща предлага света, много е блокбъстър и със сигурност има много държави, където да се покажат интересни неща. Цялото това нещо може да е свързано с новите запознанства, които описвам тук. Пак казвам не на нивото, примерно да сме на яхтата с часовниците за няколко милиона долара, примерно с такъв тип хора да са на яхтата. Но мога да живея мечтания ми живот и от сега, защото пак имам до някъде свободата, която интернет ми дава. И всички тези неща, които съм ги описал, могат да се случат и не с толкова много милиона долара. Това е моя извод от цялото нещо и с времето ще е интересно, ако продължа, мотивиран съм да продължа с видеята дълъг период от време. Пак казвам, няма лимит, ако имаме YouTube канал. Препоръчвам всеки да се направи, дори ако му допада нещо подобно и тези разсъждения. Това нещо започна преди 5-10 години и все още в началото, макар че вече конкуренцията е много голяма, но за мен телевизията е мъртва, вниманието на хората е тук, тук са големите пари, многото абонати бях задал въпрос в YouTube какво предпочитате? 100 000 абоната в YouTube или диплома за висше образование? Няма верен отговор за всеки, но аз коня към 100 000 абоната и за мен тук е бъдещето, тук са възможностите и времето ще покаже как ще се развият нещата. Няма също така, както казах, лимит. Мога да се занимавам с това, и като пенсионер. Има немалко пенсионери, които обсъждат примерно пазарите, правят го като хоби и пасивният доход им идва от това, което им харесва. За мен един от най-големите лайфхакове в живота е да смесим хобито ни с работата. Хобито ни, когато нещата, които ни харесват, правят пари и по някакъв начин трябва да дават стоеност, трябва да са смислени и интересни, това е за мен повече, може би, от частица от тото. Предпочитам това, отколкото да имам частица от тото и цял живот да трябва да ходя на работа, която не харесвам. Днес ще е няколко минути разсъждения. Надявам се, че са ви харесали. Ако е, така, ако е така, харесайте видеото. Абонирайте се и продължаваме съвсем скоро. Чао на всички!